години. Искам да благодаря на всички вас, които отделихте от времето си в днешния ден да бъдете съпричастни към нашето събитие. Надявам се да останете доволни. Ние ще направим всичко, каквото е по силите ни, да запомните този ден и евентуално следващата година отново да заповядате на нашето събитие. Ние ще се опитам всяка една година да надграждаме по нещо. Искам да благодаря специално и официално горещо на община Козлодуй. Те са нашите партньори. Без тях това събитие нямаше да се проведе. То се провежда под патронажа на кмета на община Козлодуй, инженер Маринела Николова. Аплодисменти за нея. Искам да благодаря на нашите рамкови партньори Фотон България. Ако не знаете какво е Фотон, даже можете да го видите. Ако имате пък желание и финанси, можете и да си го купите. Но за това ще стане въпрос малко по-късно. Благодаря на нашите партньори от Мафра и Лавор. След известно прекъсване ние отново сме с тях. Airlux, нашите климатизатори, на нас винаги ни е хладно, защото те са с нас вече втора година. Локалните партньори Лавина 2 от град Козлодуй, винарна Лилече. Ако ви се допие вино, хубаво и качествено, това са вашите хора. Детска работилница Видин, за тях ще стане малко по-късно, след малко, нали, ще стане дума малко по-късно. Шатра 1, те току-що се позиционират, че имаме детска игра и едно нещо, което вече ще го превърнем в традиция. Едно от хлапетата, присъстващи днес тук, които ще участват в тази игра, ще си тръгне с ето този велосипед от нашето събитие. Благодаря на всички партньори, благодаря на всички вас. Аз официално каня инженер Маринела Николова, кмет на община Козлодуй, да заповяда на сцената тук при нас. Здравейте, момчета! Уважаеми жители и гости на Козлодуй, уважаеми участници, благодаря ви, че днес сте тук, в нашия прекрасен град. Сигурна съм, че всички вие ще се забавлявате много, защото това събитие от 2019 година не сме го правили и ми се иска да го превърнем в традиция, ако всички вие желаете, заедно с вас, момчета от Авангард клуб. Така че да започнем всяка година, а не след 7 години отново да се сетим, защото виждам страхотен интерес от хората и това е хубаво. Значи хората го одобряват и на нас ни харесва също. Така че заедно ще продължим да реализираме това мероприятие. Така ли? Абсолютно, да. Добре. Благодарим. Щом получих потвърждението, да знаем, че всяка година ще го има. Благодаря на всички участници за днешното представяне на тяхната страст, ретроавтомобилите, автомобили, които носят времето, т.е. епохата в своето време, били актуални и сега вече отново актуални. Така че всеки един от нас ще се наслади днес на тези прекрасни автомобили. Пожелавам ви много приятни емоции, много снимки и един незабравим ден в нашия прекрасен Козлодуй. С удоволствие откривам втория ретропарад в град Козлодуй.
Здрасти, вие ли сте Цветомир? Да, аз съм. Откъде е украдна тази сирена отгоре? Откраднал. Купена е? Сега, защото има тук криминална полиция, не си откраднал, нали? Да. Добре, поне направя много голем кеф на децата, всички много ти се радват на колата. Специален подаръчен комплект за теб от Мафра и това е последната наша награда от нашите партньори. Заповядайте, ето тук за една обща снимка.